няколко нови неща. Първото най-важно нещо е, че вече съм много добре. Денги фивър се тръгна. Нарита задника на денги фивъра. И вече съм здрава, права, снимам. А другото ново нещо е, че вече сме къде? Вече сме... Малейшо! След Русия, Монголия, Китай, Тибет, Виетнам, Камбоджа и Тайланд, нашето азиатско приключение продължава в държава номер 8 – Малайзия. И още по-конкретно, първата ни спирка – остров Пенанг, град Джорджтаун. Малайзия, Трули Азия. Малайзия, Трули Азия. Официално два дни насам сме в Малайзия. Къде? В Джорджтаун. Джорджтаун, остров Пенанг. И... Много е горещо. Днеска сме тръгнали на мисия. Естествено станахме рано, приготвихме се и в 11:15 излизаме. В най-голямата жега. Отиваме да си... Но това е стилът ни. Yeah, the Bulgarian couple style. Защото в 11:12 на обяд вече няма никой по улиците и може да се наслаждаваме на града само ние двамата. Да, някои други бледолики заблудени като нас. Ами това е... Това беше първият ни сблъсък с Джорджтаун. Нашия отвратителен хотел, хостел, гестхаус е там, където излежахме. Тук сме се запътили към автогарата, за да си вземем билети за Куала-Лумпур. И после към още едно място, за да си вземем още едни билети към едно друго по-хубаво място. И трябва да закусим. Да, точно така. Закуска. Това е всъщност номер едно. Окей, нека намерим хубава закуска. Сладко ли е? Това е палачинка. Това е свинско с яйце с вкус на палачинка. Oh no! Сена Сашка ще й донесат на закуската. Саше, Саше, какво имаш за закуската? Това е само за тебе. С двойна шунка. Я покажи. Аз си го съм и там до тебе всъщност за по-лесно. Обожавам го. И от вечера на сухоежбинка, хамбургерчета, сандвичлета. Труден да. Живот. Tough life, for a. Трябва малко да надам килограми, че не съзнам. Какво можеш да кажеш срещу това? Нищо. Вече се разхождаме из уличките на Джорджтаун. Много са красиви и интересни, много са такива ни малки, светни. Създават много приятно настроение. Има графити почти за целия квартал. Ето тук има един тигър. Целият град. Ето тук има много интересно. То това е като скулптура някаква, желязо. Да. И всъщност всичко това е под защитата на ЮНЕСКО. И хората са се опитали да запазят фасадата на
сградите и мисля, че до момента успявате. Явно има ресторанче, посветено на Дориано. А с това си мисля така, защото има ли на Ромен? Дориан. Ето тук пак интересна врата. Аз пия лимон с мед и алоэ. Тук имаме друга скулптура. Известните. То се е цяла поредица. Из целия град и става нещо като търсача на скробища. Вървим с една карта и ги търсим от всеки ъгъл. Тук е много готина вода. Много хубави цвети. Чендол е